Галинчи. Малко да ви поснимам. Да ви наснимам. В едър план. Здрасти. Честит сбор. Да благодарим на танцова формация, професионална танцова формация град Плевен и майките на Дидо и да пожелаем успехи. Здрасти. И много здраве и щастие. А сега, нека с бурни аплодисменти да посрещнем очарователната Радостина Николова. Добър вечер и от мен. Честит празник на всички. Пожелавам ви да бъдете живи и здрави, винаги така гостоприемни и очаквам всички на хорото тази вечер. Започваме с първата песен, която се казва Не питай, мамо. Айде, едно право хоро, всички го можете, така че очаквам ви при мен. Здрасти. Обаче му се отвори.